Чувстваш ли, че колкото и да се стараеш, сякаш удреш невидима стена, сякаш тялото ти просто отказва да се промени, да отслабне или да се излекува? Проблемът не е в липсата на воля. Проблемът е, че тялото ти е влязло в режим на защита. Когато си под стрес или страх, биологията ти мисли, че си в опасност, а когато има опасност, тялото не се лекува, то просто оцелява. В този режим целият ти ресурс отива за борба или бягство. Докато не убедиш тялото си, че е в безопасност, никакви диети или лекарства няма да имат пълният си ефект. Първата стъпка е да спрем страха. Ако искаш да разбереш как точно да превключиш тялото си от оцеляване към здраве, абонирай се за канала Енергията на ума и нека заедно върнем спокойствието в клетките ти.